ми е Александър Обретен. Ловостроител съм. Вече 40 години се мъча да развъждам дивеч. За съжаление, и аз като моя преподавател, професор Методи Руско, когато написа учебника си ловно стопанство, ще кажа, съжалявам, че след толкова много труд оставам ловното стопанство в много по-лошо състояние, отколкото го заварих. Това е положението. И като пример за вълците, ще ви дам в Йоно-Солския парк, когато имало 15 000 елена, пуснали 100 вълка, които за 5 години успели да унищожат 10 000 елена, останали около 5 000. Добре. Това е. Това е положението с вълците. Тази плътност, която говорите за Европа, не знам откъде сте я взели, излиза 15-20 броя на 1000 квадратни километра. Аз взех тази книга на Вернер Трензе, секретаря на ЦИЦ. Едрия дивеч в целия свят, който е описал 398 вида. Извадих количествата на вълците в отделни страни и спрямо площа на отделната страна, сухоземната площ, изчислих плътността на вълците. И ще ви дам някои примери. За Португалия ще ви кажа директно плътността на вълците на 1000 квадратни километри. Португалия 0,1 броя. Испания 0,1 броя. Финландия 0,6 броя. За Норвегия и Швеция показа само на едната 3 до 5 вълка, другата 10 броя общо за страната. Чехия и Словакия 2,8 плътност. За Полша 2,8 плътност. За Чукотска област приемат плътност от 0,1 до 1,4 за нормална. За Монголия плътността е 1,2. В България, тази червената книга на България от 1985 година, се установява за 1979 година от 160 до 175 броя вълци в България. Това значи 1,4 до 1,6 плътност. Което тогава ловното ни стопанство беше в възхода си и беше водещо в света. При такава плътност. Иван Горанов, който беше в дирекция ловно стопанство, смята, че трябва да има 150 до 200 броя. Пак 1,4 до 1,8. Стефан Байчев, също директор на дирекция ловно стопанство, 1,4 до 1,8. Мишо Бояджиев, който знаят от Клон Европейския съюз, 150 броя, общо, 1,4. Аз публикувах 5 статии за вълка, едната, които заедно с Юлиана Русев, по случай 75 годишната на института за гората, която на базата на 10%, които допускаме отпад на дивеча, като се изключи браконьорството, като се изключи заробите от домашни кучета, от болести, най-вече браконьорството най-голяма заруба. Излиза, че в България също трябва да има около 160 вълка. В сегашния план за действие наистина не се казва колко трябва да има, но така се очертава, че приемате тази цифра около 800 вълка. Това значи 7,2 броя на 1000 хектара. Което 5 пъти, 5 до 6 пъти повече, отколкото изискванията през 90-те години, когато ловното стопанство беше на възход. Това значи, че наистина обричате ловно стопанство на пълна загуба и крах. Не само ловно, да, и животновъдството. Ония ден давах един професор, който обикаля от допите и говори с 100 годишни старци и баби. 59 души са. Един от тях казва, справяме се тук, работиме,
оправя се с животните, обаче вълците като дойдат всичко унищожават. Това му бяха думи. Защото аз не знам колко сте ходили по гората, аз съм виждал 16 овце разхвърлени по една поляна. Той не може да ги изяде, но убива всичките. Виждал съм разкъсана сърна от вълци. Без един кръг. Виждал съм... Жаро Братанов. Свърши ли време? Тече ти време. То свърши го дава, без да ви помоля просто добре, да концентрираме върху препоръките, нали, ако може да ги записваме. Препоръчвам да слезете на земята и да... Мога ли ви помоля писмено становище, което е мотивирано със съответните питания? Много ли ви стат? Добре, ще ви давам. Мога ли благодаря? Ако колко искате, ще ви дадам. Захари Георгиев, да се защита.